И нека сега самия докторант Емил Братанов да представи накратко разработката си. Заповядайте. Благодаря. Добър ден на всички. Съжалявам, че не сме в аудитория, в аула. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви за хубавите думи в препоръки, рецензии. Благодаря ви, че сте прочели всичко това. Благодаря много на моя ръководител, на професор Тотка Монова, за многото кураж и за многото свобода най-вече. За да бъда по-кратък само това. Благодаря на още двама души, на Павел Пирдоп, който основа и води сайта Български рок архиви, и един Боян, той си е познат като Боян колекционер от младост, които ми предоставиха техните собствени колекции от вестници, които прибавих към моята. Искам само да кажа поне малко от малко, да, нека да го има за ефира. Има двама души, които вече не са с мен, които много щяха да се гордеят на този ден, особено един. Така, сега да шерна екрана и да пусна презентацията. Така, да, ако това е вашето желание. Да. Направо да караме нататъка. И да видим сега шер. Дето ви казах, че отдавна не съм се занимавал с Zoom. Вие виждате ли го всичкото това? Аз виждам. Да, виждам се, да. Добре, според мен е така настройка. Дали трябва, как да го дам на цял екран да е? Тоест, вие да го виждате на цял екран. Или го виждате на цял екран? Ние го виждаме добре. Добре, край. Ако го виждате, добре, край. Добре. Така. Почваме. Изследването е младежката рок-музика и в печатните медии на прехода. То съдържа увод, 4 глави, заключения, приложения, общ обем страници 232. Основният текст обхваща 211, библиографията е 106 български и чуждоязични източника, други източници още 24, използваните като приложения хроноархивни източници, особено за глави 2 и 4, са 128, събран е архивен емпиричен материал от публикации, целият натрупан дигитален архив обхваща 41 издания, течение от периодичния печат, всъщност много, няколко години преди 86-та и доста след 93-та, почти до края на 90-те, но там има неща, които не касаят самото изследване. Архивирани са приблизително 2000 страници или части от тях. Това са някъде към 3200 публикации за българската рок-музика, конкретно. Има, разбира се, и такива за, да ги наречем, поколението на ветераните, но тези, които ме интересуват, са 2200, от които аз над 600 използвам в самото изследване конкретно. Така. В самата регистрационна карта съм включил точно 625 от тях. Те са избрани за разглеждане и анализ. Широко използвани в текста са конкретно още 128. Моето лично, макар и как да прозвучи, но все пак смятам, че този архив е дори по-важен от самото ровене в него, защото знам от една страна какво приключение е издирването му. Започнал съм го още през 80-те. Той всъщност много нарасна, когато писахме с Румен Янев, лека му пръст, с книгата. Досканирах и доподреждах през всичките последни 3 години. Интересното е, че звънял съм тук, там, приятели, колеги, познати. Значи дори варненци нямат, например, статиите и архива, който от 15 на 20 публикации в техни медии, които съм намерил и запазил. Тези изровени и препрочетени страници са и моето продължение, вероятно, на първата рок-антология Цветя от края на 80-те. Да, наистина, вече съм и обвързан по начин, по който трябва да направя от този текст една втора книга. Дай Боже да сме живи и здрави, аз да я направя, а да има и кой да и се радва. Нуждата от настоящето изследване, базирано върху реалния архив от българска печатна преса, само в един, макар и няколко годишен период, не е просто да оставим слово за битието на БГ Рока, а онтологията пък не е единствения способ да чуем и прочетем за рок-музиката. Знанието за станалото като случило се, по Аристотел, в
моето намерение се базира именно на оставените в медийната хроника следи от това БГ-рок поколение от края на 80-те. Цели 33 години след случилото се, само издадените звуконосители, пресата и целевите публикувани търсения могат да потвърдят живия рок от онова време. Тъй наречения шоу-бизнес тогава не произведе кой знае какво. От произведеното масовото бяха касетките. Тяхната лента отдавна е станала на феритен прашец. Второто поколение не остави много плочи, не остави много дискове, а изследванията, посветени на БГ-рока, изобщо се броят на пръсти. Защо тези свирещи и творящи български рок момичета и момчета? И заради моя професионален път на изследователя, понеже смятам, че всички пишещи сме в дълг към тях, пишещи за рока, и към обществената история, погледната през филтъра на националната култура и изкуство в период на една тогава нагнетена ангажираност. И защото в своето време те не остават невидими. Изследването ми и архивът го доказват. Защото в творчеството си и с начина си на живот те са алтернатива на пропагандата, на пропагандираната и на толерираната тогава официална, да я наречем, социалистическа култура. Обектът на дисертационния труд са печатните медии от годините на обществено-политическия преход. Те са историческа медийна реалност, запечатала обективните събития. Предметът на дисертацията няма как да е единствен, на пръв поглед това е самия рок, но в архивираните прес публикации той е събирателен субект с физически и социални измерения, това са музиканти, групи, членове, публиката даже. Рокът притежава и език, носи послания, има ценностно място в цялостната обществена картина в дадено време. Изследователските полета са върху съдържателната среда на медиите с нейните дискурсивни очертания на темата за рока, в смислов, да речем, интерпретиран стил, жанрове, език и в технологичен, примерно графично оформление, аспект. Периодът на събираните публикации не започва непременно с онзи ноемврийски пленум или с падането на стената ден по-рано, берлинската. Всъщност през май 87 вече се е провел първият Софийски рок фестивал, а вече някъде след 93-та нещата са попренаситени и даже медиите са се поуморили, но са направили новото българско рок поколение от тогава медиен феномен. Целта на дисертацията, но и на хрониста и следовател е именно да се витализира яркото съществуване на българския рок от времето на прехода, да се издирят и осветлят следите му в създадената медийна реалност, да се разкрие социалната му същност по свидетелства на очевидци в период от националния културен пейзаж. Задачи и методика, няколко технологични и аналитични задачи, за да бъда съвсем кратък. Събиране, създаване и подреждане на емпиричния базов архив. Аз го наричам хроникален прес-рок архив. Дигитализирането му. Количествен анализ, ограничен до издания, публикации, години и тематична детайлност в няколко характерни жанра. Качествен анализ, съчетаваш няколко метода, защото обективно те позволяват по-широка бленда при аналитичния прочит. Публикациите са от преди 30 години, но в повечето издания те пък вървят като течение във времето си, т.е. на лице са и ретроспективните, но и динамичните характеристики на един такъв анализ. Подходът е диахронен. Дискурсивен и стилов езиков анализ на разглежданите медийни рок архиви. Това е приложение към характерни за като представител на извадка публикации, например представения, класации, очерци, интервюта. Фокусът е на изследването е именно този документален рок архив. Изваждането му на показ, изследването му и в ретроспекцията на прес-разказите на наричаните тогава любителски и аматьорски групи, да се открие една музикална рок-общност, която може да бъде описана и дефинирана със свое име. И изследователят формулира заслужено определение на второто българско рок-поколение, толкова години след като би бе нарекал така в писанията си тогава. В първа глава защитавам породилата се в самото изследване констатация, че избраният период са златните години на музикалните печатни медии. Наистина толкова неща се появиха тогава и като количество, че смея да кажа, че никога повече такова нещо не се повтори в медиите.
С богатата хроникална база можем да обобщим и типологическия профил, точно на тези музиканти от прехода. Определението ми се базира на взаимодействие на няколко ключови аспекта от различно естество, например генерационния ред, социално-историческата идентификация, посланията. Една, интересно смятам, че е една негативна социология, защото те запяха грубо, високо децибелно, но не това, а посланията им бяха не непременно позитивни и не касаеха любовта, луните и всичко добро, което до тогава правеше в текстовете си естрадата. Също така комуникацията в медиите, посочени са и още елементи на историческата типологизация. Минавам нататък, втора глава, класациите. В нея подходът малко е обърнат от елемента към цялото, защото най-важният елемент, смятам аз, в развитието на развития музикален бизнес, и то е направено в белите страни, това са класациите. Те са мерило и за успех, и за икономически показател. И една резонна мисъл на изследователя беше, че каквото се е случвало тогава, вероятно то трябва да го има някъде черно на бяло и преброено. Е, оказа се, че не. Потърсих има ли ги музикалните класации. В интерес на истината, от тия над 2000 страници, 2-3 хиляди страници, 2200 файла, представете си, за класации има само 67 публикации. 67 публикации. И от тях, въпреки добрите намерения, появява се някъде, след това спира, някъде дори не ти казват защо спира, някъде отново се появява друго и започват ние ще, и след това отново тишина. От тези 67 публикации, 47, т.е. 70%, са за единствената българска радиовестникарска черна рок класация, която всъщност можеше да се появи точно защото липсваха белите класации тогава. Трета глава, метафора за свраките и динозаврите, т.е. като се преброят кавички изданията, с които намерих и разположих, кои са, какво пишат, колко често го пишат. Оказва се, че не е обязателно да се мисли, че е даденост големите издания да са мастодонтите в рок, в представянето на рок образа. Връщаме се към очерталата се картина на печатните издания, писали за БГ рока. Някои са тежки наистина, други публикуват спорадично. Има примери от най-различно естество, от арт хоризонта за група Ермалък, до примерите с 24 часа и Роксо как на труд, които пък показват лицето на започващата таблоидизация в медийната палитра. Има понещо за всички, чието страници имах удоволствието отново да чета и обмислям. Нататък, още малко ми остана всъщност, четвърта глава, авторите, езикът им, докато правим един целенасочен езиково-стилов разбор на разпределените в жанрови групи медиа текстове, се добавят и още доводи в полза на извода, че освен всичко друго, медийна история на рока от прехода, тя е ярко персонифицирана журналистика. Това наистина се видя. Тук просто са примери. Обичайният посредник между музиканти и публика, медиите, електронни или печатни, трябваше да реагират с езикови средства, да са актуални, да изоставят наричането на доктор Дулитъл естрадна група и ВИС и ВИК да станат групи. В тази глава се опитвам да попълня една медийна тетрадка речник на жаргона, чуждиците, термините, с които пресата се снабдява, за да пише и документира и да отговори на това ново предизвикателство народната популярно-музикална сцена. С препрочитането на старите архивни текстове се оформя наблюдението, че журналистите започваха и започнаха тогава да откриват новата рок вълна с бърза находчивост и реципрочни средства в техния преразказ. Именно вестникарите адекватно бързо намериха новите изразни средства, промениха езика си, вкараха новото рок поколение в разказите си, за разлика от музикалните редактори по радиа и телевизията, която пък примерно не можеше да понесе, че Милена има шарена коса, за да бъде снимана. Няколко основни групи текстове са разгледани, те са жанрово информативни и публицистични, а тематично са представения, очерци, интервюта, класации и ревюта. Да минем към заключението.
Младежката рок група, младежката рок музика в печатните медии на прехода търси и събира един опосредствен медиен свят на БГ рока от прехода, който е представен в публикациите на печатните медии от онова време. В историята едно събитие съществува, ако е било записано. Аз вярвам в това. Печатната рок хроника е документалистиката на периода с изкуството на младите на културната сцена. Оказва се, че рокът на младото поколение е ярък прицел в интереса на пресата. Той е медиен герой в обществената културна сфера, пренесена на хартия. Съвременните изследвания на българската рок сцена с научен инструментариум се броят на пръсти. Има ги благодарение, изобщо не е комплимент за факултета, но аз за 3 години се научих, че ги има благодарение на докторанти от факултета по журналистика. И слава Богу, настоящото обема в себе си търсените актуалност и значимост с доводи на прегледаните няколко хиляди публикации. Приноси на изследването. Айде тях поне, ще ги схематизирам и тях. Значи, точно такова изследване на база на събран мащабен документален масив не е правен. Разкрит е безпристрастният документалист, общественият пресканал на медиите. Ретровизуализиране техният хартиен разказ. В хода на проучването на натрупаното съдържание като медийна култура е показано частното и общото при отразяване на избраната тематика, анализирани са използваните средства, жанров, комуникативен дискурс, език, стил, специфични за музикалната журналистика елементи. Съпоставителният резултат представя самите издания в различна светлина. Компаративният аспект фиксира характеристична картина от тогавашните печатни медии, трябва да кажа, макар в бедно тематично поле, но пък богато на факти и онтология. Върху инструментариума на историческа, съдържателна, жанрова и тематична типологизация с онтологичните свойства и признаци на социалната реалност е дефинирано име на участниците от рок-сцената тогава. Аз бих казал на себе си най-сетне. Проучен е важен специфичен елемент от проявлението на рок-музиката и приемането й като културна индустрия, класациите. Стилово-лингвистичният анализ на събраните публикации осветлява езиковия избор и реализацията на медиите от прехода. Време, в което смяната на поколенията бе възвестена и от една институционална промяна, която отбелязва историческа граница. Хартиените медии се оказаха грамотен партньор в разговора и разказа за рок. Заключение. Съществуването и следите в медиите на второто БГ рок поколение, творило в годините на прехода, мисля, че са вече ретроактивирани и доказани документално. На теория радиото уж съобщава, телевизията показва, пресата обяснява, но когато първите две се правят на ни слушали, ни виждали, остава третата да поеме всички функции. И е установено, че автентичният хронист на случилото се е точно тогавашната печатна преса. И без да се чува и вижда музиката и сцената, те, журналистите, пишещите, заснемат музиката и музикантите по местата им в моментите на творческия акт. Записват една българска рок-история, обективирана в процеса на самото си създаване, освободена от идеологическа охрана и все още неизкривена от пазарната конкуренция и таблоидизация. Благодаря ви за вниманието. А сега това трябва да го изключим по някакъв начин. Така. Така. Да, и аз благодаря на Емил Бретанов за стегнатото изложение.